Ремонти Димитрови е утвърдена фирма за ремонт на покриви, строителни и ремонтни услуги в София и областта, както и цялата страна. Започнахме своята дейност с покривни ремонти и строителство през далечната 1999 и с гордост твърдим, че за цялото това време сме натрупили много опит и рутина. Затова можем да ви дадем препоръки и ценни съвети за вашия ремонт. Фирмата ни има възможност за по-бързи и по-качествени строителни услуги и покривни ремонти. Освен това, ние винаги даваме най-добрата цена. Наш специалист ще направи оглед на място и ще ви изготви първоначална оферта. Освен да ремонтираме вашия дом, ние ви помагаме да изберете по-добри и по-качествени материали за вашия покрив. Не се колебайте, обадете ни се сега за безплатна консултация и индивидуална оферта на следните телефони: 0882 41 0909, както и на 0897 413 298. Изберете правилната фирма ремонт на покриви Димитрови.